Здравейте, бютита! Днеска сме малко по-избухнали. Изпрали сме растите. И те са малко по-въздушни. И така, днес ще ви покажа едно упражнение, което ще отпусне ето този дъвкателен мускул. Много е лесно. Слагате пръстите си под скулите и започвате да вибрирате. И това нещо се прави в продължение на 3 минути. Освен това, има още един мускул, който вие трябва да отпускате, за да бъдете красиви. Това е мускула от двете страни, ето тук на главата. Така се прави. В продължение пак на 3 минути. Ставаме още по-рошави, разбира се, но в продължение на 3 минути го правим това нещо и в продължение на 3 минути правим това нещо. И сме прекрасни, не избухнали.